Задава се ново поскъпване на водата от 1 януари. Предложенията за по-скъпи тарифи бяха обсъдени от Комисията за водно регулиране. Най-драстично ще се повишат сметките, виждате, в Сливен. Там абонатите на местното ВИК дружество ще трябва да плащат с почти 20% повече, или това означава около 4 лева за кубик вода. Ръст е заложен още за Разград, където традиционно плащат най-много за водоснабдяване. Поредно увеличение ще има и в София. Само преди два месеца в столицата дружеството поиска близо 20% вдигане на цените за кубик вода. А от Софийска вода сега настояват за още 4 пункта нагоре. Около 20 лева месечно от пенсията си отделя Христина Танчева за сметката си за вода сега. Вече пресмята колко повече ще трябва да предвиди до година, след като и в Перник се очаква да бъдат вдигнати цените с близо 10%. Нямам против да се увеличи. Качеството да бъде качество. Да сменят тръбите. Аз давам 20 лева за иначе за вода, обаче аз давам и 25 лева по тия туби да пия за месец вода. Минерална, тя е 5-6 лева една бутилка от 10 литра. От началото на 2025-та средното увеличение на цената на водата за цялата страна ще бъде с близо 4%. В тази процедура най-осезаемото увеличение в област Сливен, тъй като там то поначало е заложено в самия бизнес план. Все пак, макар и само в 4 общини, се планира поевтиняване – Добрич, Хасково, Кърджали и Ловеч. Тази година не са много. Отчита се изпълнението на одобрените бизнес планове. Отчитат се цените такива, каквито са по бизнес плановете. Сложна е формата. Някои от общините възразиха срещу обявените цени и заявиха, че ще изпратят писмените си становища до КЕВР до две седмици. Възражения продължават да валят и до омбудсмана. Експертите там определиха заложените увеличения като необосновани. Предвид кризата, която има в момента с водоснабдяването в 23 области, считаме, че не е справедливо да се увеличават цените. Увеличението на комплексната цена на ВИК услугите в Шумен на 5 лева и 98 стотинки ще реши ли проблема с водоснабдяването и качеството на водата за питейно-битови нужди? Там потребителите могат да си търсят правата по съдебен път. Мисля, че 2018 година имаше и влязло в сила, или 2020 година, съдебно решение, което натрупаните задължения на един абонат бяха намалени на половина, точно защото доставената вода не е отговаряла на изискуемото качество. Окончателните сметки ще станат ясни преди коледните празници. За новините на Нова, Юлия Наева.